Здравей, как върви? Ако си тук, вероятно вече си чувал за Мацато, онзи нож, за който има ревюта навсякъде. Ползвах го няколко седмици и ще ти разкажа накратко и ясно как мина. Преди да започнем, важна забележка, купувай само от официалния сайт. Има копия, които бързо се затъпяват или имат хлъзгава дръжка. За да не търсиш излишно, ще оставя линка в описанието и ще го закача в първия коментар. Какво е Мацато? Това е готварски нож за всекидневна употреба, удобен в ръката, с дървена дръжка с топъл допир и баланс, който вдъхва увереност още от първото рязане. Влизаш в кухнята и наистина ти се приисква да готвиш. Къде блести? При домати, чушки, месо, риба. Реже чисто, без да мачка и без да засича. Отличен е за зеленчуци, защото не ги наранява, а при филетиране оставя много равномерни парчета, без да уморява китката. Има и опора за пръста, която дава страхотен контрол. Поддръжка. Без драми. Мия го на ръка, подсушавам с кърпа и обратно в канията. С по-бързо освежаване от време на време остава готов за работа, без нужда да го точиш през ден. В момента на официалния сайт има 70% отстъпка за ограничено време. Ако искаш да обновиш основния си нож без да харчиш много, сега е подходящ момент. Линкът е в описанието и в закачения коментар. Накратко. Ако търсиш нож, който да ти дава увереност, контрол и удоволствие от готвенето, Мацато изпълнява обещанията си. Ако искаш да го тествам с конкретна рецепта или имаш въпроси за поддръжката или захвата, особено ако си левичар, пиши ми в коментар. До следващото видео!